С концерт-спектакъл с България в сърцето, Варненската детска градина Христо Ботев отпразнува 75-та си годишнина. Първи космически център с обсерватория в детска градина Звездно небе, екоцентър, летен театър. Детското заведение има с какво да се похвали, а амбицията е всичко да продължи да се развива. Родители и близки препълниха залата, за да видят малките танцори и певци от детска градина Христо Ботев. Облечена като лазърка, 5-годишната Ива е обзета от сценична треска и казва, че обича да ходи на детска градина. Харесва ми, че я учим. Аз обичам там да рисувам. Детска градина Христо Ботев е харесвана от варненци. Синът на Анелия Симеонова, Алекс, е трето поколение, възпитавано в нея. Като коледари ще играем коледарски танци. И обичам да играя в детската градина. Обаче не обичам всеки път да ходя на детска градина. Една от най-хубавите детски градини в града ни, с дългогодишен опит, пълна с професионалисти, хора, които са отдадени изцяло на децата ни, обичат ги, обгрижват ги, учат ги на важните неща от живота. И за нас това по-ценно от това, като родители няма. Много добър пример дават за децата. Много хубави събития имаше последната година. Сина ми ходи с огромно желание в тази детска градина, понеже за нас ни е втора, имам вече опит и аз също съм много доволна. За екипа 75 години не е цифра, а много труд на поколение учители, родители и деца. Години наред авторитета на тази институция е граден. Опитваме се да съхраним създаденото, за да може да надградим и приемайки посланията на хората преди нас да ги предадем към поколение, за да има живия мост между поколенията. Работи се в посока изкуствата, в посока развитие на детските таланти, откриване на дарбите. Така че това са неща, които имат значение за нас. Детска градина Христо Ботев е богато междукултурно средище на деца от различни етноси и националности. Българи, роми, украинци, сирийци, турци, арменци. И всички те заедно пишат своята красива приказка.